Продължават срещите на Има такъв народ за съставяне на правителство. Мандатоносителите разговаряха с Възраждане, а след обед предстои срещата им и с Продължаваме промяната Демократична България. За събота са насрочени разговори и с ГЕРБ. Не е нужно вас да ви убеждавам в каква икономическа и социална и морална криза включително сме изпаднали последните години и че просто отговорността е на парламента да постави първите крачки и излизане от тая криза. Няма на кой за кой друг да се скрием, няма кой друг да обвиним. Включително резултатите от изборите са такива, каквито са, благодарение на неработенето на депутатите за национални цели, за някакви лични партийни пристрастия. И се опитваме в тия срещи някакси да надскочиме партийните си цели и да търсим общите неща, за да намерим база за широко управление. Това ни е мотивацията. И ние и вие сме потърпевши от една и съща политика, която има за цел да смазва волята и основното демократично право на всеки един български граждан, правото на избор. На нас това право на избор не беше отказвано и продължава да ни бъде отказвано с мотива, че някои хора разбират по-добре от други хора. Ние взехме за база швейцарския закон за референдумите, който е още по-либерален и който дава възможност наистина да бъдат събирани подписи за 6 месеца в много по-малък размер, за да може буквално всяка една общност, която се организира, без значение дали е гражданска или политическа, да може да представи своя проблем или своя въпрос пред цялата швейцарска общественост или пък пред някой местен кантон.